Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с левия депутат Жельо Бойчев. Господин Бойчев, стигнахме в края на първата част с разговора до тази точка, в която вие започвате да описвате за вашата кореспонденция с банките. Поели евентуално ангажимент за кредитиране на Инерком за закупуването на ЧЕС и по-специално с Българската банка за развитие. Тук предната седмица направихме един разговор, както казах, с професор Румен Гечев. И той обясни, че присъствал на заседание на комисията, което вие сте разказал за вашата сага и за това как такова писмото им за намерение, вие не можете да го получите вече 2 месеца, това писмо не може да попадне в ръцете ви. Можете ли да разкажете повече подробности около това? Да, професор Гечев цитира едно заседание на парламентарната комисия по икономическа политика. Знаете, че там се провежда всеки месец в началото блицконтрол. Използвах това, че министъра с целия си екип беше на заседанието и като пряко отговорен за Българската банка за развитие, му поставих този въпрос по няколко причини. Първо, пак казвам, голямата тема, не считам, че може да има информация, която да се открива от Българското народно събрание. Вижте да. Сега, без значение какво е доверието в Народното събрание, но ние живеем в правова държава. Българското народно събрание избира правителството. Българското народно събрание е институцията, пред която се отчитат всички органи, включително и специални служби с допадите част, включително и БНБ, включително всички органи. И не може да се излиза с аргумент, че видите ли, Българско народно събрание не може да ползва определена информация. И, ако има информация, която представлява определен друг режим, също има ред, по който това може да бъде предоставено на Народното събрание. И за това му казах на министъра, че не е в интерес и на Министерството, и на банката да ни дава отговор на нашия въпрос и молба да предостави това писмо. Защо? Когато го нямате това писмо, вие давате възможност на всички спекулации, които могат да бъдат направени, да бъдат направени и никой не може да каже това така ли е или не е така. До каква степен твърдението на банката, ама ние нямаме отношение, ама сме издали едно писмо, което дава намерение за евентуално рефинансиране на един заем на Европейската банка за възстановяване и развитие и към чест. Ама да, дайте всичко дайте това. Да го видим. Има много значение как и по какъв начин е разписано. Нали? Това и това е в интерес му как на министъра. Министъра Караниколов пое ангажимент пред цялата комисия, имаше и медии, че да, ще бъде предоставено това. Затова си позволих да напиша второ писмо с копие до министъра и от тогава мина, може би, втора седмица не мина, все още писмото го няма в ръцете. Още чакаме това писмо. Разочарован съм и от отговора на БНБ, защото след като Unicredit Булбанк ми отговори, че исканата от нас информация представлява професионална тайна, но е предоставена на банков надзор с писмо искане от тях, ние направихме писмо и до БНБ. Дирекция Банков надзор да ни предоставят информация, нали, относно участието на български банки в финансирани институции, дали са спазвани всички законови изисквания. А какво ви отговориха от БНБ? От БНБ ни отговориха също, за съжаление, така много лаконично, че видите ли, това е информацията така, която искаме, е професионална тайна. И може да бъде предоставена само по така специален ред и закон. Сега, няма лошо в това. Има такъв тип понятие от 2015 година в Закона за кредитните институции, професионална тайна. Само, че аз изпомням, че когато стана кризата с КТБ, в един момент се правиха едни среднощни заседания на представители на политически сили, на представители, на оперативки се правиха и тогава нямам спомен някой да развиваше професионална тайна като тема. А българският парламент беше наложен да прави специално законодателно да спасяваме ситуацията в банковия сектор. И затова не мога да приема такъв тип от страна Българското народно събрание. Можеше по надлежна реч тази информация да бъде изпратена в секретно деловодство със съответния гриф. Да. Българското народно събрание не е нужно, ние няма да спекулираме с тази информация, но поне 240 народни представители могат да я прочитат и да така си отговорим на всички въпроси, до каква степен са спазени всичките изисквания за банкова дейност и какво е финансирането. Защото без отговор на какво е финансирането, всички въпроси, кой е реалният собственик на тази, ще бъде крайният собственик на активите, ще продължат да стоят. И никой не може да ви даде отговор. Когато имаш такъв тип обществени отношения, значими обществени отношения и интереси, не може да излизаш с видите ли, това било професионална тема. Да, българският парламент е решил, създава анкетна комисия по този въпрос и тя трябва да работи с тази информация.
Това от уважение към собствената страна трябва да го правим и към институциите трябва да го правим, защото утре ще бъде за друг въпрос. Ако това не се промени, ви казвам честно, че няма смисъл ние да правим такъв тип анкетни комисии, ако те ще работят с такъв тип информация, институциите ще бягат да дадат отговори на поставените от тях въпроси. Тоест, вие сега сте в ситуация, Българската банка за развитие не ви дава никакво писмо, ви бави, БНБ ви отговаря, че това е професионална тайна. Уникредит ми отговаря, че тя е. Че той е професионална и пращат в банковия надзор, който ви вършат. Тоест, като председател на комисията, как стигате до информацията? В интерес на истината, Първа инвестиционна банка доста подробно пък не отговори. Ето, друга банка не отговори подробно. Тоест там не е професионална тайна. Няма унифициран стандарт. Ние сме водили кореспонденция за евентуално участие на банката за финансиране на дружеството. Така, от консултанта на Инерком бяхме уведомени на 30 ноември 2017. Забежете, 30 ноември. Да. Защото тук шума стана след 22 февруари 2018, когато стана ясно. 30 ноември, че Инерком е предпочетен от ЧЕС като кандидат купувач за активите. А на 19 декември те са издали, банката първенствена издава писмо за подкрепа, с което са заявили интереса за участие в тази сделка. Дори са написали, че са водили разговори за банкова гаранция пред ЧЕС, но гаранция не е издавана. Ето това искахме да проверим. И това нещо, защото щеше да разсея редица въпроси и редица съмнения, които има върху това. И не виждам какъв е проблем, как може едната банка да ти отговори, другата банка да не ти отговори. Да, разберете, че това само възниква повече съмнение. Плюс това пак казвам, Българското народно събрание иска това. Оставете колко ги мрази депутати, оставете колко другите, но в крайна сметка това е конституционната форма на управление на държавата в момента. Кой да има тази информация? Това, което ме обижда в момента, ама и наистина ме обижда много е, че забележете пак за пореден път. Чешката страна, знае, нали? Да. Чешката страна, защото знаете, че 70% от ЧЕСа на чешката държава през Министерство на финансите, значи чешката страна може да има пълен достъп до информация, българската страна и от тук вече българските граждани, ние не можем да имаме достъп до тази информация и не знаем какво става при положение, че цялото опериране на тази дейност и активите, които доставят тази услуга, която е и критична инфраструктура, и жизненно важна, и социална, и за сигурността, и за каквото искате, защото представете си, че София остане за един час без ток. Може да остане и час за ток. И питам, какво става с цялата система за сигурност, която имаме и развиваме всичките неща. Значи ние не можем да задаваме тия въпроси, не можем да имаме тази информация. Това е крайно, пак казвам, обиждащо. Още повече. Се разминава с всяка международна практика. Защото когато банки или консорциум от банки, знаете, участват в такъв тип сделки за толкова важни дейности и активи, знаете, че това примерно е въпрос на престиж там. Това се коментира, да се изважда, а не да се крият. Така че може би ви задавам малко все твърде пресилен въпрос, но понеже все пак витая от самото начало, какви изводи точно ще напишете в доклада или те първо ви предстои да ги правите, тъй като много хора са останали впечатление, че няма как подобно дружество да се появи на сцената, да получи гаранции от ББР, които не сте видял, за съжаление, без от гърба му да стои някой от правителството, според някой и главата на самото правителство. Вижте, докато нямаш отговор на тези въпроси, които ние поставяхме, точно тези съмнения хората ще имат, ама пълно основание да ги има. И аз затова казвам, че той е в интерес и на банките, в интерес на всички институции да дадат отговор на тези въпроси, защото няма какво да се крие тук в момента. Иначе тези съмнения, че има нерегламентирани отношения и връзка между власт, политика и бизнес, винаги ще ги има. И голямото отношение, което ще го има, е, че в тази среда, която се намираме в България, корупционна, всичко е възможно в момента. Тоест, с отказа да ви предоставят информация, вие не сте в състояние да разсеете тези подозрения към настоящия момент. Напротив, тези съмнения всеки гражданин още повече може да ги развие от тук нататък, защото след като и на Народното събрание се отказва такъв тип информация, какво да си мисли? Кога отказваш информация? Или се преценяваш от нещо? От какво се преценяваме в момента? От какво се преценяваме в момента банките? Всичко е наред, казват, да, имаме ангажименти, поели сме ангажименти, направили сме така. А смятате ли да сложите тези изводи за недостатъчната информация? Вижте сега, доклада е колективно решение на комисията, но аз смятам да бъда достатъчно така с варианта, който ще предложа на колегите, да бъде достатъчно откровен и да отразява едно към едно и това, което сме получили като отговор, отношението, което е било към комисията, сега общо е решението, как ще изглежда накрая, но заявявам, че аз ще настоявам да има такъв тип материали. Даже обмислям и следващата стъпка да видя как да има смисъл от работата на комисията да променим въобще това нещо, защото утре ще бъде изправена друга ситуация. По този начин да видим как и по какъв начин направим така, че да не бъде отказвана такъв тип информация от Народното събрание.
така, понеже все пак драмата, нали, от сума ти време вече българското общество се тресе с нея, минавайки през такава комисия, според вас, на базата на това, което научихте, трябва ли тази сделка да бъде осъществена именно с Синерком? Ами, вижте, ще говоря като представител на парламентарната група на БСП. Да не ангажирам комисията, защото... Да, говорите как качеството си народен представител от БСП. Да, качеството си народен представител от БСП, защото тази сделка показва поне няколко неща. Първо, че сме били прави още 2003 година, когато не сме подкрепили тази стратегия за приватизация. Защото залагайки ни цели и ни големи изисквания тогава, се вижда, че нищо не пречи да стигнем до ситуация, която е в момента, в която аз говорих, какви са изискванията, какви са целите, се оказа, че всеки пожелател може да купи, да купи това и се вижда резултата. Сме били прави, че сме възразили за този отказ и бягство на държавата от механизмите и възможности да защитава обществения интерес. Виждате, че тогава, нали, приватизация се е считала като абсолютно решение. Либерализация и конкуренция базара, то се вижда, че няма как в този сектор да имаш и пълна либерализация, и пълна конкуренция, и държавата да бъде някак настрани. Погледнете решението на парламента от миналата седмица, с което променихме за пореден път закона на енергетиката, в частта да натоварим регулатора с още правомощи. Така че вижда се, че сме били прави и тогава с това си искане. Фирма Инерком не отговаря на нито едно от тези изисквания, които са били назад. И като опит, и като финансови показатели, и въобще кредитен етик, въобще на нищо върху това. И това, което се получи и от работа на комисията разминаване, чехите твърдят, че са предлагали на различни правителства в България обратно да си изкупят активите. Нашия министър-председател твърди, че такъв тип нещо няма, но моето разбиране и разбирането на моята партия е, че при това заявено намерение от страна на ЧЕЗ да напусне България, българската държава трябваше да купи обратно тези активи. Отваряме една скоба. Да. В 90-те години в чехите продават своите електроразпределителни дружества. Чехите продават своите електроразпределителни дружества. Да. Няколко години след това, ЧЕЗ обратно си купува тези дружества и създава тази огромна компания. Забележете това нещо. И в момента вървят интересни процеси на раздържавяване и във Франция. Но никъде държавата продава участие, продава определено участие от дружествата, но запазва навсякъде контрола и възможността да контрола. Дори в такива утвърдени пазарни общества и демократични общества, като Великобритания, аз мога да дам примери. Говоря за този сектор. За този сектор, който дейността е регулирана, цените се определят, са регулирани, дейността е лицензирана. Ти работиш в такъв тип среда и предоставяш такъв тип услуга, която е жизненно важна за населението. Така че нашето разбиране е, че държавата трябва да има една сериозна роля. И не може да избяга от своите ангажименти и отговорности в този сектор. И най-нормалното и естественото беше българската държава да си купи обратно активите на ЧЕС. И ако се така стигне до такъв развой на ситуацията и тази сделка не се случи, ние ще настояваме пак от БСП за това. А мислите ли, че няма да се случи, тъй като Инерком често пращат през съобщения, в които казват, че сделката върви и няма никаква причина. Еми на последното изслушване, на което мисля, че беше на 17 април, когато дойдоха представители на Инерком, казаха, че чакат решение на регулатора, първия регулатор, Комисията за защита на конкуренцията. И цитирам осигуряването на така и структурирането на финансирането е течало нормални срокове. Нормалното като процес, сега не знам какво означава това нормално, но нямам яснота точно как и по какъв начин ще бъде осъществено това. Още повече, че знаете, миналата седмица променихме закона. Имахме спор с регулатора относно неговите правомощия, защото ни твърдяхме, че и те към момента имат правомощия да разглеждат. Комисията за енергия, да, за енергия на водно регулиране. Но за да няма никакви съмнения, знаете, че ние и дарахме изрично правомощие за разпореждане на 20%, над 20% от активите, да се иска съгласие от регулатора. Като преди това задължихме и собственици на такъв тип лицензионни дружества, преди да започнат процедура за продажба, да информират регулатора. Защото за момента, колкото и да е парадоксално, тази сделка, аз се натъкнах на много парадокси как работи българска държава, българските институции. Първи парадокс. Комисия за енергийно и водно регулиране, която определя всичко, издава лицензии, която определя цените, към момента не е сезирана и не е уведомена официално, че има продажба на активите на ЧЕС. Питах господин Иванов, вие знаете? Не. Защото, нали, лицензионните дружества, които са обект на продажба, акциите на тях просто ЧЕС разпределение, ЧЕС електро, те са лицензиантите. Но виждате ли, сделката не се извършила с тях, но тя сделката става с активите на ЧЕС, с акциите на ЧЕС и става в Чехия и се говори за акциите на ЧЕС разпределение, което по същество регулатор не можел да проверява
другото предприятие, защото те не били лицензиант, не били енергийно предприятие по смисъла, нали, на нашето законодателство. И попадаме в един кръг, в който дори не мога да го обясня, защото ще изглеждам смешен пред вас, зрители, когато искаш да продадеш Травопост. Защото така е в момента, така го прилагаме законодателството. ЧЕЗ трябва да пита, за да продаде примерно някой от един Травопост, защото счита, че това е актив, с който се извърши лицензионна дейност. Но когато се продава 100% от акциите на дружеството, видите ли, това не било раздържане. Така е спора. Ние в комисия понякога, че това поне и чистихме, и в крайна сметка този натиск доведе до там, се провери законодателство, и от тук нататък трябва да се иска разрешение от регулатора. Сега въпрос вече на време да се изработят и критериите, как да стане, по какъв начин да се определят, нали, за да няма и съмнение това. Така че по същество тази сделка трябва да мине вече и през енергийния регулатор. Да. Нали разбирате? И затова аз не съм наемал към момента да коментирам това как и по какъв начин може да свърши тази сделка. По-важното за мен е наистина да има някакъв смисъл. Подигаме и много други теми. Темата за това, което говорихме с вас, и за доверието и за работата на институциите и в даден случай на регулатора. Първо за мен е, не разбирам защо и как, с какви аргументи тези активи, по-голяма част от тези активи основни на разпределителните дружества, са били извадени от това постановление за обектите с значение за националната сигурност. Има постановление 181. И са останали, примерно за София, са останали две трасета по 110 кВ. Не разбирам как да имаш обекти, които се отгенерираш, производство на електроенергия, високо напрежение, пренос, други, и накрая последната фаза на доставка на електроенергия няма да бъде елемент от критичната енергийна структура и да бъде обект на по-особено наблюдение. Значение едно от препоръките, които смятам да предложа на колегите, ще бъде именно в тази област. Пак казвам, те са били са извадени преди няколко години, защото нашите служби трябва да имат основания, трябва да имат достъп до информация непрекъснато какво се случва. Пак казвам, не можеш да си представиш дори за миг какво ще стане в града, ако се изключи тока за един час. Да. Всички системи. Това е в едно упражнение. В другото е това, което е било непрекъснато и кои искат и протестите от 2013, като почнаха с завишените за надплатени сметки и така нататък. До тогава върви този процес. Хората трябва да имат доверие в контрола, който осъществява българската държава. А именно инвестиционните програми на дружеството, това, което се инвестира, знаете, че директно се прехвърля върху цената, се калкулира върху цената, капиталовите разходи. И те трябва да са сигурни, че имаме контрол върху това. А ние одобрение на програмата за приватизация, питам след това как е изпълнено. Колко проверки на място има осъществено, да се види как се изпълнява това нещо, защото има непрекъснато сигнали за... има и проверки в прокуратурата, знаете, от 2013 и 2014 година за това как се аутсорсват и прехвърлят се такъв дейност на свързани дружества, обикаля се ЗОП, как се доставят материали на завишени цени, как някои дейности дори въобще не се изпълняват, а се отчитат като инвестиции. А всичкото това пряко се отнася с цената, така че препоръката за завишение и административен и технически капацитет на регулатора от тук нататък, за да могат българските граждани наистина да са наясно, че се извършва един качествен контрол, защото всички плащаме тази цена. Тя се калкулира в цената, но не сме сигурни дали тези средства са разходени. Доста въпроси. Въобще е голям въпрос как функционира нашата държава, защото не считам, че в европейска държава може да се намираме в такъв тип ситуация, да не сме наясно кой, как и по какъв начин купува това дружество и с какви средства. Благодаря ви много за този разговор.